Здравейте! В това видео ще ви представя обмяната на триацилглицероли. Това са съединения, които представляват склад за енергия в нашето тяло, най-големия енергетичен резерв. Всъщност ние имаме два енергетични резерва. Единият е гликоген от страна на въглехидратите, а вторият са триацилглицероли от страна на липидите. Белтъчен резерв, белтъчен склад нямаме, защото всеки един белтък има собствена функция. Синтезата на триацилглицероли се извършва основно в мастната тъкан, където те се складират като съединения, използвани за енергия и заради които всъщност се дължи и заболяването, наречено затлъстяване. А вторият орган, който може да се използва също за синтеза на триацилглицероли, това е черния дроб, но с една основна разлика. Получените триацилглицероли в черния дроб се извеждат задължително при нормални условия с помощта на липопротеините VLDL или липопротеини с много ниска плътност. Всъщност триацилглицероли могат да се синтезират и в ентероцитите, в тънките черва. След процеса на храносмилане се извършва деново синтеза на триацилглицероли, където те трябва да бъдат изкарани с помощта на други липопротеини, наречени хиломикрони. Да видим как започва синтеза на триацилглицероли. Както всички синтези, и тук, и то анаболитни пътища, ние се нуждаем от субстрати в достатъчно количество. И както на всички други синтези, субстратите трябва да бъдат активирани. Субстратите за синтеза на триацилглицероли са глицерол и три мастни киселини. От името си личи, че са ни нужни три мастни киселини с един глицерол. Глицеролът, започваме с него, се активира по два начина. Първият начин е с глицерол киназа и АТФ. Глицеролът се фосфорилира и се получава активната му форма. Това е реакция, която се използва предимно в черния дроб. В мастната тъкан обаче липсва ензима глицерол киназа, така че там синтеза започва, забележете, от глюкоза през дихидроксиацетон фосфат и чрез ензима глицерол трифосфат дехидрогеназа, който обратим, получаваме активната форма на глицерол трифосфат. Тоест, за да може да синтезираме триацилглицероли в мастната тъкан, на нас ни трябва въглехидратно хранене. След което започват поредица от трансферазни реакции, с които да добавим трите мастни киселини. Формулите е добре да видите в учебника и да отворите, да видите как точно се закачват трите мастни киселини. Първо пристига първата мастна киселина, отбелязваме като R1, радикал първи, предварително активирана с коензима. Тоест, активирането е предварителен процес, който изисква ацилкоензима синтетаза, за да може мастните киселини да имат способността да се закачат. Закачването на първата мастна киселина произвежда моноацилглицерол трифосфат. Пристига втора мастна киселина. Тя също е предварително активирана. Тя се закачва на втора позиция и се получава диацилглицерол трифосфат. Всичките мастни киселини се закачват с помощта на ензими, наречени ацилтрансферази. След което е необходимо този фосфат на трета позиция да се премахне. За тази цел с една фосфатаза премахваме с една молекула вода фосфата и получаваме чист диацилглицерол. След което пристига третата мастна киселина, закачва се и се получава триацилглицерол. Диацилглицерол трифосфата е известен още като съединението фосфатидат. В тънките черва обаче, където също се извършва синтеза деново на триацилглицероли, се използва предимно субстрата 2-моноацилглицерол. Това е много типично съединение за тънките черва, където е необходима първата мастна киселина на първа позиция да бъде добавена и директно се получава диацилглицерол. Какво условие е необходимо, за да може организма да тръгне да синтезира триацилглицероли? Значи, първо, ние трябва да имаме глицерол трифосфат, който в мастната тъкан изисква въглехидрати, т.е. глюкоза. Така, но
Масната тъкан е инсулиночувствителна тъкан. Тоест, за да влезе глюкоза в масната тъкан, трябва да се изяви глут номер 4, който принципно стои неактивен в цитозола. За да се изкара на мембраната на повърхността, на нас не трябва инсулин. Тоест, за да протече целият този процес, трябва да има условия на нахранено състояние с достатъчно глюкоза, за да може тя да даде глицерол трифосфат в масната тъкан. Ако говорим за черен дроб, обаче, там не е задължително това, защото там имаме ензима глицеролкиназа, така че може да бъде получен глицерол трифосфата и по друг начин, но още нещо има за черния дроб. Освен от глюкоза, там глицерол трифосфата може да бъде получен и от фруктоза, да не забравяме, която също се превръща накрая в 3-ацил глицероли. Сега ще обърна отзад, за да разгледаме втория процес, а това е разграждането на 3-ацил глицеролите. Разграждането изисква обратната конфигурация на съотношението инсулин-глюкагон. Тоест, ние, за да тръгне процеса на разграждане на 3-ацил глицероли, трябва да сме в състояние на гладуване. Следователно нямаме инсулин. Следователно имаме глюкагон. Имаме контраинсуларни хормони. Имаме кортизол. Имаме тироидни хормони. Соматотропен хормон. Имаме адреналин. И така нататък. А в този процес участват ензими, които се наричат липази. С участие на една молекула вода, липазите отцепват мастните киселини една след друга, докато се получат крайните продукти, 3 мастни киселини и 1 глицерол. Представям ви така нареченото каскадно активиране, което се използва, защото основен регулаторен ензим от разграждането на 3-ацил глицеролите се нарича хормон-чувствителна липаза, която съществува в две форми, дефосфо и фосфо. Активната форма е фосфорилираната форма. Но процесът започва първо от мембранен рецептор, който активира G-свързания белтък. Активира се мембранната аденилат циклаза. Тя катализира реакцията на превръщане на АТФ в цикличен АМФ, който е вторичен посредник. Активираш протеинкиназа А, която се активира в активна, с червено съм дал активните форми. Протеинкиназа А фосфорилира перилипините, които се намират на повърхността на липидната капка. Оттам започва процеса. Също така едновременно се фосфорилира и хормон-чувствителната липаза, за да стане в активна форма. След което перилипините катализират този процес да се активира адипоцитната триглицерид липаза. Т.е. тя до този момент не е в контакт с капката, с липидната капка, тя е настрани. Обаче, когато се фосфорилират перилипините, тя се привлича и достига и вътре в капката, прави контакт с капката, липидната капка. Така адипоцитната триглицерид липаза прави първия процес на разграждане на 3-ацил глицеролите до диацил глицероли. След което основният регулаторен ензим, който разгражда диацилглицеролите предимно до моноацилглицероли. И с последната моноацилглицерол липаза се получават крайните продукти, трите мастни киселини и глицерола. Сега каква е съдбата на получените крайни продукти? Ако говорим за мастната тъкан, съдбата е мастните киселини се извеждат, с помощта на албумина се транспортират и заминават в органите, които се нуждаят от енергия чрез окисление на мастни киселини. Това са мускули, сърце, изискват се аеробни условия, за да се разградят чрез бета-окисление мастните киселини. Глицерола, каква му е съдбата? Глицеролът от мастната тъкан се насочва към черния дроб, където влиза в процеса на глюконеогенеза. Т.е. той е един отличен субстрат за глюконеогенезата. Така, по този начин, ние се намираме в състояние на гладуване, за да може да се разпаднат 3-ацил глицеролите. Това беше обмяната на 3-ацил глицеролите.